Знаете, как ще разказвам историята, много интересно. Интересна работа. Добре, сега ще ви гмурна в дълбокото. В дълбокият интернет, в Instagram профила на кафе, на кафе долна черта офишъл, където един леко драматичен въпрос вече чака нашите зрители. И той е за какво сте успявали да простите и за какво не. Сега лято е време за събирания, раздели и намирания на навигация. Флиртове и прошки. Да. Доста латино въпрос. Ами нещо такова не е свързано с едно видео, което ще ще... Простиш ли с нощи или не? Аз съм я простил на те, вече се чудя да ти простиш, защото по-то много да ме ядеш. Ще подпукам пак Дарко. Малко го оставих тук да диша един-два месеца. Сега да имам някой, може би към Юлката ще се... Юлката с теб не съм, да. Готов си, добре. Да, добре, че съм по-далеч. Добре, че сега, аз преди да ме подпукаш, искам аз да ви подпукам вас и всички с една много интересна видеосреща с режисьора, сценарист, актьор и собственик на Лабрадор. Ей, поет станах, бе. Ники Илиев. Срещаме с Ники Илиев на снимащата площадка на Завръщане 2. Какво е любопитното, което ще видим във втората част? Втората част на Завръщане, първо ще се върна всички герои, плюс нови герои. Кито Дар играе. Аз му играя дублер всъщност, каскадьор, негови герой актьор и сме като две капки вода. Това, което е любопитно, че героите всъщност правят филм. И имаме сцени, които са филм във филма. Как се роди тази идея за филм във филма? Тази специална идея беше моя, защото аз винаги съм бил фен на това да разкажем подробности от нашите безумни истории, докато се опитваме да правим филми по частен начин, по филми на мускули, филми без пари, филми на места, където нямаме разрешителни, филми с хора, които нямат опит и всичките смешни истории, които са ни се случвали на снимачната площадка. Сме си мислили, че ако хората ги видят, винаги ще е забавно. Както си говорихме преди снимките, имате много дълги снимачни дни. Какво правиш ти след дълъг снимачен ден, за да разпуснеш? Имаш ли си някакви такива правила? Например, не си гледаш телефон, лягаш директно да спиш? Телефона почти гледам да не си го гледам, защото няма кога. Наели сме си една къща в едно село до Пловдив, където сме с оператора и част от екипа. Къщата е над Пловдив и имам куче. Той е там и сутрин и вече разхождам и всъщност Пловдив е така пред мен и по някакъв начин ме зарежда самата гледка. Това да не се окаже да е причина после да си търсиш къща и някъде близо до София? И може да не е близо до София, мен Пловдив много ми харесва, така че в момента да живея тук ми е супер. Кои са ти любимите градове в България? Явно Пловдив е един от тях. Да, категорично Пловдив е един от тях. Така, доста тази жега ни мури всеки ден. Тегаво е много. Особено в стария град с Капана, като на пече камъка, е много, много тежко. Но града е прекрасен и хората са много, много добре настроени. Онзи ден снимахме една сцена на Централната улица и беше в събота вечер и имаше хиляди хора, които минаваха. И когато видяха, че снимаме, те направиха един огромен полукръг около нас и когато ние казахме моля ви тишина само за момент, защото ние имахме много тих диалог и наистина целият площад млъкваше. И те бяха много приятно екзалтирани, което София не мисля, че ще стане. По-скоро ще ни напсуват, ще минават пред камерата и такива неща. Понеже съм живяла в Созопол и там първата ми работа беше като тинейджър на сервитьорка и като дойдаха софиянци, винаги знаехме, че са софиянци, имаха страшно много претенции, изисквания и така нататък. Мислиш ли, че с по-големия град идват по-големите очаквания? С по-големия град идват по-големите претенции категорично. Аз затова казвам, затова искам да се радвам, че снимаме извън София, защото наистина хората са по-отворени и са по-спокойни. Някакси живота тук върви по друг начин. Макар че пак е много голям град, разликата просто е в поведението на взаимоотношенията между хората и самото цялостното усещане на града, освен че е по-красив, съжалявам за всички софиянци. От друга страна, винаги когато си на ново място, което не е твоя дом, го гледаш по друг начин, като турист или като посетител за кратко. Така че никога не можеш да си супер обективен в това отношение, според мен. Наистина, специално за Пловдив, аз за съжаление не познавам толкова добре, но сещам големия наш Никола Гюзелев, който казваше, че на времето, ако трябва да избира къде да живее, и ако Пловдив имаше тази комуникация с Европа, с света, в смисъл аерогара, по някакъв начин той ще да живее в Пловдив. Но пък аз съм задавал винаги въпроса следния. Примерно, отиваш в някакво по-малко градче, не като Пловдив, защото Пловдив е голям град. По-малко градче, виждаш как живеят хората, виждаш центъра, виждаш това и си кажеш, Боже ми, мой, как живеят тия хора, след което
разхождайки се примерно в някой голям град, като Ню Йорк, като Лондон, си викам, а какво ли си мислят, ако знаят примерно аз къде живея и какво си мислят, ако те дойдат в София, дали няма да мислят по същия начин? Ами, аз може би, защото съм родена в Плевен, което не е София, е далеч по-малък град. Където и да отида сега, не си задам и никой не ми е минавал през ума този въпрос, Боже, как ли живеят те хора. Даже в селца мога да кажа, че ме умилява това и ми става mm-hmm. много, много симпатично, като вида местата им, центърчето, местното кафе, примерно, местата, по които ходят, как са близки по някакъв начин, как всички се познават, как за всяко прозорчен, всяка къща си има, както и в големия град, разбира се, същите неща, същите съдби, същите тревоги, същите радости, как си чакат децата, внуците, така които стоят. Направо ме умилява, това въобще не се чудя как живее. Децата в малките градове, Пловдив определено не е от тях. Там има и много по-голямо спокойствие и точно, може би, това е едно от притегателните сили, които притежават тези малки селца. То е така, но това, което каза Ники, Ники е един нюанс даден на тази тема и аз съм напълно съгласна с него, че хората в големите градове, не изключвам себе си от това, сме изключително и много по-претенциозни, капризни и недоволни, отколкото хората в по-малко населено място. И според мен, поради две причини. Първо, защото ние имаме по-голям избор. Точно. Примерно, ние тук в София, ти можеш да отидеш в какви ли не ресторан. Примерно ресторант, да вземе ресторант за пример. Тъй като можеш да сравняваш на определено място, не ти харесва менюто, не ти харесва храната, не ти харесва обслужването. Местиш се в друг. В по-малкото градче има, хайде, 2-3 ресторанта, където хората си знаят наизуст менюто, знаят, че това се предлага, че това се сервира, знаят името на сервитьора, малкото име. И, за съжаление, това. Имаш по-големи възможности във всяко едно отношение. За забавление, за магазини. И втората причина, която е, в големите градове има повече възможности за работа. И хората са финансово по-обезпечени. А ти, когато имаш повече пари, ставаш и по-претенциозен. Не казвам, че е по-добре, но е така. За работа и забавление също имаш по-големи възможности, но какви си ти, ако живееш в този по-малко градче, да рече, и не излизаш от него, за тебе тия два ресторанта, три ресторанта са окей. Това казвам, нали? Да, казвам. Точно това обясни. Ти казваш, това ми е света, това са ресторантите. Нямам къде да отида на друго място. И това е добре. Ти знаеш ли, че си абсолютно прави, може би това е и базата за, по някакъв начин за сравнение и за другата тема, когато отвори, че в Пловдив, както са снимали на площада и като е казал, моля ви за малко тишина, всички са млъкнали, защото колко продукции отиват там. Да. Докато в София сме свидетели как почти всеки месец я е затворен център, я е затворено това, я е затворено това, в някакво друго заведение се ползва като локация. Невероятно очарование имат малките градове и хората в малките градове. И това по отношение само да вметна Даркова връзка с това, което ти казваш. Примерно, ако вие отидете и ти си го усетил на гастрол с трупата, с театъра, в някой по-малко градче. За хората, местните хора, това е събитие. Предполагам, че ви гледат като звезди от Кан. Така е. Докато тук... Не се случва нищо там. Но трябва да ти кажа за... Малкия град, в който нали нищо не се... Аз съм зверско удоволствие, такова неописуемо удоволствие да играеш в Пловдив. Наистина публиката е изключителна публика. Не, и в други градове, не е само Пловдив, да. В Бургас, но това, което щях да исках само да допълня, че същото се случи и с нас, когато снимахме хъшове в Свищов и в Силистра. Mm-hmm. Защото колко, особено па вече, нали, тези дунавски градове, колко пъти отива там продукция? В Свищов или в Силистра? Естествено, ние звезди, в Силистра бяхме на минус 40 температури, защото беше януари месец. Хората въпреки това идваха, седяха, гледаха. В момента, в който се казваше тишина снимка, да. Всичко скоро беше вътре. Говорих с Сано, бяхме на едно четене в Пловдив. Той, нали, прави премиера на своя филм из цяла България. Не знам, буквално стотици градове обикаля с Яна Маринова. И той ми каза в Левски, че е имал скоро премиера. И дошли някакви хора и казаха, ние не сме ходили на кино от примерно 20 години, защото просто няма къде. И едва ли не от умиление плачат. Ето като си говорихме как живеят те хора, тук имаме стотици кина около нас. Родният град на парцал е в Левски. Което обаче не е хубаво да няма така и кина, и места за културни прояви. 1000 детски градини, 1000 такова, нека и малко кина. Защото, примерно, също мога да ви дам пример, че в един град като Хасково ходят Стара Загора на кина. Да, да, да. Или в Пловдив. Едно време Хасково беше направен някакси малко изкуствено окръжен център.
Както и да е, Хасково е голям град, не може да нямаш. Не ли да чуете нещо любопитно, свързано с Ники Илиев? Какво е любопитно? Гаджета ли сте били? Не, нищо пикантно. Казах любопитно. О, извинявай. Озвучава герой в аудиосериал. Представя ли си, вече има и такова нещо. Попадам и тази информация. Една шведска писателка е написала специално продукцията и се казва Ледник. И вече, дами и господа, можем да се наслаждаваме и на аудиосериали. По-късно разбрах, че ще се направи и филм по него, но за сега може да се слуша сериал. Така че интересно ми история, реших да ви споделя. Да. Как беше ръката тук? Ръката тук и танците. Нека започнат сега, по време на рекламата. След това продължаваме. Днес имаме спорт, имаме кино, много разкази от Кан. Нали ще разкажете не само за червения килим, а и за вашите щуроти? Има. Как я получих тази синка на коляно? Как я получих тази синка? Ей, сега след една реклама ще разберем.